хора, днеска записваме втория епизод. Миналия път едва се мъчихме да убием преба. Миналия път имах някакви проблеми с звука, надявам се, че днеска ще ги оправиме. И да започваме. Каква хубава гледка. А, какво виждаме тук? Един си почива. А, изпуснал съм един айтем там. Интересно. Опа. Вау, на косъм. Добре, тук няма нищо. Тук има стълби. Абсолютно нищо. Тук стълбите се събират. Тук няма нищо. Ох. И го няма. О, тук има някакъв меч. Интересно. Не знам. Тук няма нищо.
Как пък да стигна до дървото? И там има нещо, което седи. Някакъв щит. Оу, щит. Костички. Така. Тук няма нищо. Тук май бяхме вече. Да, там е меча. What the fuck? Това нещо ли го е убил? Оу, шит! О, да! Това е... Е, бати енимито. Давай уби го. Вау, 2000. Уу. Взех много яки айтеми. Супер. Учи катана. И тук доста кръв. Мале, това беше доста трудна битка. Така... Doesn't open from this side. Добре, интересно. На къде да вървя? Тук мога се лева в... Да видим.
Това е интересно. Късметът. Може би късмет трябва тук. Добре. Let there be bonfire. But how? Окей. Така. Това ще ми трябва. Добре, стига се смея. It's a word of cinder. Интересно. Окей. Нещо. Тук долу. Може би след малко. Та я знам. Я да говорим с нея първо. Това какво е? Някакъв ключ.
това ще го купя. Добре. Трябва да мия Tillman Slots, което беше... Добре. Това водило до тук, добре. А това предполагам води до Blacksmith-а. Да, добре. Това води до пътят зад него. С кой си се бил, бе? Така, тук бяхме. Тук бяхме. Да, тук бяхме. Там бяхме. И тук бяхме. Така, на горния етаж. Тук бяхме. И там бяхме. Почваме горния етаж.
Да, тук има прак път от това. Дай по тия стълби. От тук дойдох, мисля. Да, оттам дойдох. Интересно, тук има някакъв път. Та имаме стълба. It's locked. Интересно. Не става от тук. Някаква задънена улица. Да, задънена улица. Бре, как се стига до там?
Интересно. И там има. Окей, хора, това беше за днеска. Ще продължим следващия път.